Двама молдавски граждани, 24-годишният Василе Мораро и 30-годишният Александър Хаджи, са избягали в събота около 16 часа от затворническото общежитие в Стара Загора, прескачайки оградата. Те са изтърпявали присъди от 4 години и 8 месеца за взривяване на банкомати в Стара Загора и Казанлък през 2018 година. Тогава с помощта на 23-годишния Дионисие Коджукаро успява да задигнат близо 90 000 лева. След извършеното престъпление, те са настанени за излежаване на присъдата в общежитие от открит тип, където режимът е по-лек и лишените от свобода имат право да излизат и да работят. Молдовски граждани бяха настанени на територията на общежитието на 14 август и в разумен срок трябваше да получат преводни писма за привеждането им в София. Тези писма, по наша информация, са били разписани в четвъртък или в петък и е било въпрос на дни да бъдат изпълнени, да бъдат закарани в София, да се доизтърпяе наказанието към открит тип общежитие към Софийския затвор. Незабавно след бягството са предприети действия. Разпитана е и третият молдовски гражданин, който изтърпява присъда за взривения банкомат заедно с бегълците. Третият молдовски гражданин в обясненията си посочва, че в последните 2-3 дена са били в влошени отношения, не са разподелили с него нищо абсолютно. Направили са едно свиждане с близкици. Двамата мъже са обявени за общонационално издирване. По случай образувано досъдебно производство в районна прокуратура Стара Загора. В затворническото общежитие тече проверка, разпоредена от министъра на правосъдието Данаил Кирилов.